продължението. Да, това е продължението. О, да, свършиха ми патронки, бе! Баш като сяли, бе! Аз как не видях, бе? Натисни F5. F1. Натисни F1. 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 Готово? О, Не, с оръжие. Бързи са. ма аз съм с обикновен пистолет. Добре, идвай тук, бързо се стои. При мене. В нашата база. Идва към мен. Идва в нашата база. Горе. Еее! Двама бели. Тръгвай. Идвам. Пресрещи от другата страна. Добре. Ти убили го? Да. Браво. Някаква страна, бе. Някакъв се включва. Фрог. Сега сме 2 на 2. Риса. Уху! Уби каф скрина. Аз имам да убия фрог. Жабата. Убили го? Да. Аз по гърнято не бе. Ти къде умря? На ярда. Къде? На ярд. И тук да. И после на джаз. После пак на джаз. Ето. Тук е наляво. Наляво? Да, там. Фроги, къде си? Фроги, къде си? Заложи бомбата в бебашата да дойде. Скри се някъде. Аз ще наблюдавам къде идва. Аз ще ти кажа ако идва, де. Идва! Насочва се към бомбата. Ето! Бягай! Бомбата ще изгубим. Сега от коя да съм? Не знам. Чакай първо този да влезе от някой и после да си кажа от коя. Влез от това терорист. Извинете. Пистолет принтера и али. Да, ти с бата пищака. Ти с това лъскавя. Аз съм с мръсници. Аз съм с дидгъл. Ти си с беля, аз съм с мръсници. Минута и там. Аз стои тук. Да, в мен е бомбата. Така. Сега, така. Гърмиш ли се с него? Да, и ме уби. Идвам. Знаеш къде е? Сега, като минеш, минай, не е тука. И сега на долнището. Да, наляво. Надясно, де. Убили го? Да. Така, браво. И се опачата кръв. Браво. Този път ти ми даш папката и там и аз и така. Ма той пак ще ме цепи. Да. Аз право към сърцето го бия, пък
F1. Споко, аз си купя. Минути искат да отидете и сега мина, аз от другата страна. Окей. Минава през тях, бързо след мене. И сега. Идвам. Къде отива? Спокойно. Идвам към тебе. Знам къде си. От нашата база. Оп, извиняй. Не ми взе кръв. Как така, ако няма такава? Айде да заложим бомбата и да привлечем така. Аре, аз пазя. Дай, бързо. Заложих я. Сега аз пазя и тук, че пазя и там. Идва от моята страна! Горе, горе, горе! Браво на нашите с белите гащи. Взе си оръжие. F1. Спокойно бе, аз си купувам бе, човек, айде. Нали трябва все пак да си карчим парите? Да. Ами няма си да ти е така. Аз съм... Чисто е. То не е чисто. Браво. Ендермен. Бомбата? Не. Добре, аз си спробвам, аз ще водя. Ти ги убивай и карти. Оставям мене да съм отпреде. Така. Тук не е чисто. Ай, хедшот. Его. Къв съм добър, ама. Ела е тук. Ако искаш. Патрони. Аз ще кажа кой е с мене. Аз го убих. То нашко лесно място е, бе. Аз въка. Там, нали знаеш, където залагаме бомбата, горното място. Знаеш какво пише? Ко? Ами са такива. Сериозно? Да. На тебе. Защото убив. Аз пък нищо няма да говоря. Абе, На 15 стана. браво. Браво на тебе, много добре. Ние направо сме банда, бе. Не е какво пише. Да, ебай пред дателите пише. Ти отиди това, що е. Ти ли го би, браво? Да. Браво. Останаха 14 кръв. Пак е добре. Ел тук, бе, ела. Виж къде са. Добре. Аз ще го пресрещна някъде. То си идва към мене. Идва към нашата база. Към нашата ли? Идвам. Чай малко. И седи. Ага, видях къде е скър. Така, добре. Не знам, че аз хотях да идва. Взех сега бомбата. Така, ела. Ще я кажеш ме в другата страна. Бе, ела, бе. Знаеш къде е на надолнището? Там, където е. Чакай. Да видя да не. Не е така. Горе.